ли снимаш? Да! Скри се, да. Как да го доближа? Той нищо не се вижда. Много доближаваш, не сега ще го доближа. И аз също има. И аз. Буди се, бе! Ще го отворила. Снима, бе, ти какво да направи? Петре, прозореца. Назвайте на прозореца. Оп, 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 оп! Да, те закача да те дърпам! Писакавици, бе. Искам и аз. Такъв сняг беше и там. И 4 коли видяхме. И аз искам. Моля ти. Додолу ли ще пускат? Какво проблема ги има? Що камерата ти снима толкова надалеч? Да. Да, много странно. Наистина много странно. Не, да го пътнем, да го засилим. Да, бе. Биииип! Данио! Баки, канона! Ти за кой съм искаш, бе, тъп канон? За Citroen Jumper съм мисли. Айде, Данчо! Кой ми се чудиш? Аре, дай! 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 Настъпи малко, настъпи! Кажи му, че му се вижда кръста и много хубаво изглежда на камерата.